Сега, следващото нещо е да конфигурираме един Apache и ще започнем с основните няколко директиви. Първата е Server Root. Това е една директорика, в която ще ви се намират конфигурационните файлове. Приемете, че това ще ви бъде релатив пътя на абсолютно всичко, за което говорите от тук нататък в Apache. Съответно, тук казвате примерно юзера. Това означава, че ако слагате някакъв лог, и тук е така, и му кажете лог директорика, само че това е лог лево. Не гледаме, това е Apache, не, това е нещо, което съм си направил от което искам да ви говоря. Това е нещо, не, така би ви изглеждал Apache конфигурационния файл, ако няма никакви коментари. На практика в него има, така че няма значение. Log файл и тук напишете log site1.log. Така, това, което се случва е, имате тази директорика log, ще бъде на практика директорията user log. Ясно? Така. Освен това, когато използвате load model, нека стигнем до load model. Така, след това трябва да дефинирате две основни неща. User е групата, с които ще ви бъдат стартирани всички чадове, като изключим не ситуацията с ИКата, NPM-а, където обикновено това тук ви е nobody и nobody. Можете да си пуснете Apache да работи под root, като напишете тук root root, обаче е много опасно и не ви съветвам да правите такива глупости. Това е мега тъпо. Така, сега тайм-аута, тук keep alive тайм-аут трябва да сложа. Тези ще ви ги обясня след малко. Имате listener на директива. Тази директива може да я кажете само един определен порт, може да я кажете, може да я пускате няколко пъти. Listen, примерно 4.3, или може да кажете, ако не искате да слушат, както му кажете на един определен порт на Listen, той пуска абсолютно на всички IP-та, почва да слуша на този порт. Всички IP-та, които имате вдигнати в момента, в който е бил стартиран веб сървъра. Обаче може да имате ситуация, в която може да искате да пуснете 2 или 3 или повече Apache Web сервера на различните си IP-та и съответно тук, за да го направите това нещо, слагате IP двоеточие под. И ако искате да се слуша на повече IP-та, примерно правим така IP1, IP1, IP2, IP1, IP2. Ясно? Това ви трябва, за да може да кажете на Apache на какво точно да слуша, т.е. на кои интерфейс, на кои IP-та, на кои портове. Ако искате да слуша на повече от един порт, тук просто добавяте IP1, порт 71 и така нататък. Ясно? Ей, това е простичко. Така. Рейнджове ли? Няма такова нещо като рейнджове. При Listen изобщо не. Пробай да напишеш едно демон, че ще ме разбереш. На какъвто искаш език, просто ще разбереш за какво говоря. Трябва да опишете точно едно IP, всяко едно IP, ако искате IP, или да кажете за всички. Няма друга ситуация. И за портовете слушаш само на точно определен порт. Винаги. Така, load model директивата, аз ви споменах, че модулите като се зареждат при Apache 1.3, на практика вие като зареждате модули и тук и така, важното е кой след кой се зарежда и те се броят, гледат се отдолу нагоре, а не отгоре надолу, което много обърква нещата обикновено и има precedence модула, който е най-отдолу. В Apache 2 и нагоре трябва да гледате модул инфото или да отворите source code на модула, за да разберете като с какъв приоритет ще се стартира. Така, има и още една особеност. В Apache 1.3 имате една директива
която се казва Clear Module List, мисля, беше, или Modules List, едното от двете, която като я изпълните, независимо дали имате статично билднати или динамично билднати модули, аз това ме пропусна да го спомена, ви ги изхвърля всичките от таблицата и каквото заредите и тук отдолу, това са модулите, които ще използвате. Сега, разликата между статично и динамично заредени модули в Apache, при билда, при конфигурето, имахте едно shared, значи тук е така, Fedora, build HTTP, така, това, което направих, беше enable modules shared, не така, конфигуре, третия е help, имате и Enable Module Static. Това означава, че всички тия модули, дето имате отдолу, може да ги имате или във външни Shared, означава външни модулчета, във външни файлчета, които да зареждате, при което да можете да направите един Apache, една компилация на Apache, байнерито, заедно с модулите, да ви върши работа за много различни неща. Например, имате ситуация, в която ви трябва авторизация, т.е. заредили сте си модулите за авторизация. Имате обаче друг сървър, на който не му трябва модул за авторизация, обаче му трябва модул за прокси. И ако си билдните всичките като shared, вие може да си го конфигурирате от конфигурационния файл, кои модули да се заредят и кои не, когато са shared. Когато са built-in, обаче, нямате тая функционалност, т.е. когато са static, те са вътре, абсолютно всички тия функционалности са вътре в бинарката и вие като я стартирате, тия неща се зареждат така или иначе и вие нямате никакъв контрол. Другия недостатък на това нещо е, че тези модули, като са статично вътре, ако трябва да апдейтнете само един модул, това означава, че трябва да ребилдате целия веб сервер. Обаче има и недостатък да са само shared, защото всеки път, особено когато използвате pre-fork, всеки път, когато стартирате нов child, тези модули се зареждат наново, препрочитат се и се зареждат наново, което очевидно забавя малко стартирането на child-ове, thread-ове и така нататък. Така че всеки трябва да си реши какво според него е core функционално за неговия web сервер и какво е динамично нещо, което може да ви трябва днеска, може да не ви трябва днеска. И това си го решавате сами. Точно затова ще трябва да си прекомпилирате и Apache, ако искате да изкарате малко повече перформанс, или ще натикате всичко, което ви трябва вътре, или ще извадите 5-6 неща от него, от стандартната конфигурация и така нататък. И това ще зависи изцяло от вашия сетъп. Така. Продължаваме нататък. Имаме една конфигурация, която е много важна и повечето хора не разбират и искам много да ви наблегна на това. Timeout. Значи, да приемем, първо ще говоря само за HTTP 1.0, който беше в момента, в който пристигне реквеста, след като бъде сервиран от сървъра, сървъра го отрязва и приключваме. В тази ситуация Timeout означава при GET заявка, от момента, в който клиента, т.е. Firefox се вържи към нашия сървър, до момента, в който получим първия ред с информация, имаме едно време, което се засича и това време ние наричаме timeout. И ако това време е по-дълго от това, което ние сме дефинирали тук като секунди, примерно 5, сървърът ще затвори connection-а от своята страна и Firefox дори да се сети, че вече може да изпрати данни, ще трябва да отвори на ново connection. След това имате и втори тайм-аут, това нещо се използва и за втора част. Обикновено при поста там имате повече така проблем с тайм-аута, защото при поста, когато изпращате информация, примерно изпращате файл, обаче компютъра ви супер много се забави и поради тази причина спира да изпраща данни по линията. Ако вие сте с HTTP 1.0 протокол, на практика на 5-та секунда с Timeout 5 ще ви бъде dropen connection от среща и вие, ако сте аплодвали файл, трябва да почнете наново, изцяло наново, което е проблем. И това нещо се решава, това нещо има и втори проблем,
Да кажем, че вие нямате, не ви се натварва машината. Firefox е просто си бълва информация, обаче поствате към CGI скрипт. CGI скрипт обаче се бави да продюсне какъвто и да е output от това, което се изпълнява. Таймаутът ви от 5 секунди се бри от страна, значи имате това нещо, имате клиент и сървър, и след това имате CGI-ка, която трябва да продюсне някакъв output и да върне в обратната посока. Значи таймаутът ви от 5 секунди се намира ето тук 5 секунди и ето тук 5 секунди. Тоест, ако CGI-ката не върне на сървъра информация в рамките на 5 секунди, пак ще ви затвори connection, поради простата причина, че грешка ще затвори connection към CGI-ката и ще върне на клиента грешка, internal server error, еди какво си. Тоест, таймаутът тук също важи. Така. След това обаче имате Keep Alive Timeout. Keep Alive установихме, че имаме само на Apache, на HTTP 1.1. На HTTP 1.1, като сте клиента е казал, че поддържа Keep Alive, това, което се случва е, че имате различен таймаут. Стандартният ви таймаут си остава. Той е примерно 5 секунди. Той е за от началото на реквеста до първия ред, не, това всичко ясно. Обаче, след като приключи този реквест, т.е. сървъра върне някаква информация, нали, с Keep Alive, connection ще остане отворен. Времето между затварянето, т.е. приключването на информацията от сървъра до получаването на нов request от клиента в същата тръба, в същия connection, е Keep Alive Timeout, който може да го направите 15, примерно. И ако имате 5 секунди Timeout, може да направите 15 секунди Keep Alive Timeout. Което какво означава? Приемаме, че в този connection сме приключили да предаваме каквото и да е и нашия клиент от другата страна, юзера, разглежда страничката и преди да реши къде да кликне, ще мине някакво време. Keep Alive Timeout е точно това време какво да е за вас по принцип. Дали веднага очаквате някой да кликне и да получите веднага втори реквест. Сега имайте предвид, че там има AJAX реквест и така нататък. Това много зависи от апликейшена. Дефалтното мисля, че някъде от порядка на 300 секунди, 5 минути, Keep Alive Timeout, т.е. connection-а ви остава отворен. Сега connection-а на всички ни е ясно, че той не представлява заделен бендуит е толкова килобайта за този connection, а представлява само едни поинтери в кърнелите и на клиента и на сървъра за това, че имаме някакви данни предадени и вече минал freeway handshake и така нататък. Т.е. не е кой знае колко тежко да ни стои този connection отворен. Като дойдат някакви данни, в зависимост от това какъв NPM се използва на Apache, ще дойдат или направо на чалда, или ще чакаме примерно ивент да получим за данните. Това е разликата между двата таймаута. И някои хора с право намалят Keep Alive таймаута, за да не им държи отворен connection. Защото обаче Keep Alive таймаута, като го сложите примерно 5 минути, ако имате 250 чалда и ви дойдат 250 connection с Keep Alive, и след това за всеки един трябва да чакате 5 минути, това означава, че 5 минути вие нямате свободен child, който да сервира нов connection. Проблем. Не. Това трябва да го имате предвид. Затова много хора намалят Keep Alive-а до някакви по-нормални стойности, при които той да помага за сайтове, които имат много реквести и се случват много реквести, но да не помага толкова много за user experience-а, не, на практика, защото това 300 е сложеност на имам си блок, на този блок някой кликна, зачел се е за 4-5 минути, кликна още веднъж, вместо браузъра да отваря още един connection сега, да имам отворен connection, ама този блок четат примерно 10 човека, там на такъв сървър 5 минути е съвсем нормално. Обаче ако имате моята ситуация с shared hosting сървър, с да кажем 1000 сайта на него, може и повече, и се получава така, че все някой клика по тия сайтове, ако аз запазя по 5 минути на всеки един connection, трябва да заделя изключително много чалдове за тия connection. И не се получава. Така, това са важните неща с таймаута и Keep Alive таймаута. Error log обикновено се дефинира като в logs директорията имате error donor log. Или точка log ги правят някой, кой как му е кеф. Log level-а вие
Apache ви предоставя няколко различни нива на логинг. Имате едно debug, което е най-високия левел. Имате едно warning, което е малко по-нисък. Не, emergency, което е по-нисък. След това имате warning, след това имате info и след това имате non, мисля. Идеята на тези нива е да всеки един от модулите, всяка една функционалност в Apache логва меседжи. И вие искате да лимитирате меседжите, които виждате в вашите логове. С този лог левел вие дефинирате колко много меседжи искате да имате. И ако имате някакъв голям проблем и подозирате, че това е проблем с Apache, най-вероятно ще пуснете дебъг. В повечето моменти обаче ще стоите най-вероятно на инфо, защото това е само информативната информация, която ви трябва. Останалите включват не само emergency информацията, т.е. само грешки, или warning, само warning и грешки. Ясно? Окей. Лог формата в Apache е нещо много готино. На практика вие можете да дефинирате какво да има в един лог файл на Apache. И затова нека да разгледаме все пак какво има в тези лог файлове на Apache. Apache 2.4, logs. Ето пък тук нямам нищо. Добре, Apache 2.2.17, logs. Така. Логовете представляват следното нещо. Тук имате IP-то, от което е, юзера, за който се е логнал. Това тук не си го спомня какво беше, съответно датата. Имате каква е била заявката, GET или POST, какво URI са се опитвали да отворят, с какъв протокол и след това какво е върнал сървъра като RESPONSE. 200 означава, че е OK, и обикновено SIZE, който се връща, като ни, ако отворите някакъв файл. Току-що никъде не съм отварял файл. Ето ви тук, това е сайза. На случая сме отворили сервер инфо, това ни казва колко е бил респонса. От е това файл, вие примерно ако вземете сайза тук, за всичките URI-та, може да кажете ни колко мегабайта ви е генерал точно един файл, точно един от тия файлове, колко мегабайта трафик ви е генерал. Или колко трафик се е използвал от всеки един юзър, базирано на това, че вие слагате всеки един от сайтовете му в отделни логове, вие може да съберете за всеки един от сайтовете му колко трафик точно е изразходвал този сайт. Тоест, това е само трафика, който е излязал от вас. И не говорим за техническата информация по TCP протокола, която е минала, TCP-IP. Тоест, не взимате абсолютно целият трафик, но поне знаете огромната част от него каква е. Контента. Готиното е, че тия полета не са задължително да изглеждат така. Тоест, с лог формат вие може да дефинирате по всякакъв различен начин. Може да кажете реферър, т.е. откъде е бил пренасочен, какъв юзър agent е бил и така нататък. Тия процентчета тук ще ги видите в документацията на Apache, няма за цел да ви ги обяснявам. Може да си промените примерно таймстампа да ви е на отделно място, IP-то да ви е след него и така нататък. Кое както го влече, таймстампа ви да изглежда по съвсем различен начин също е възможно. Така, както казах, да, кой както го влече, може да си го настрои. И след това, как може да си използвате вашите лог формати, ето ви го combined, ето ви го common. Ми вие казвате лог файл, еди кой си, и след това combined, примерно. Нямам един лог файл, тук. Просто проверявам дали не бъркам директивата log файл, защото ние пишем новото. Но да предположим, че е log файл. И сега ще предположим, като проверим и тук е така. И опс, е тук. Върни се горе. Access log ли беше? Да, точно, че си мисля, че нещо ми куца, не е точно това.
TRX с FireName, не. Що няма, а то, защото се дефинира от друг модул. Перфектно. Цак, и тук. И това се дефинира от modlog, айде. Custom log е това, което аз търся. Да. Custom log файл, казвате името на файла и казвате формата. Custom log е не е access log. Да. Така, и това ще го запиша. Да, бъркам хората. Така, custom log и казвате, че имате custom log, името на файла и формата и вече знаете, че можете, че записвате за тоя log файл, тоя формат. Така, следващите неща, които трябва да сложите е сървър админ. Ето и тук е така. Най-отдолу излиза някаква информация и не само. Добре, няма да чупя някой от сървърите. Идеята е, че сървър админ обикновено си записвате имейла. И тук слагате примерно пешо-мешо. Така, и идеята е, че на error page-овете, които има стандартните error page-ове на Apache, ще ви се добави там и вашия имейл с цел да могат, когато видят някакви грешки хората, да ви изпращат на вас имейл. Препоръчвам ви да сложите някакъв супер фейк имейл точно тук, но някои хора настояват там да има нещо, което е валидно и обикновено тук слагат abuse at domain-а, който се използва. Server name. Това би следвало да е основният домейн, който хоствате на тая машина. Ако не е така, можете просто да напишете хостнейма на вашата машина. Примерно тук може да е Grizzly Yuhubis. Така, следващото важно нещо ви е Document Root. Document Root е за всички. Този документ root се използва за абсолютно всички хостове, които нямате описани. Примерно, аз просто отварям вашето IP без никакъв хостнейм на гризлито. Ако кажа тук е така 85.14.710, този хост, който се отваря, е или първия virtual host, за който ще говорим после, или е дефиниран и този документ root, т.е. в тази директория се намират и този файл, дето го виждаме и тук. След това имате от mod alias, имате една директива, която се казва script alias. В тази директория, по принцип, вие казвате коя е директорията, т.е. кой е пътя, URI path-а, и след това казвате в кой истински път на storage path, т.е. къде ви се намират файловете, и когато се отвори тази директория, на практика, не се отваря документ root, а се отваря този друг документ root, който се използва само за скриптове, т.е. там ви се намират само скриптове. Идеята е, че там те трябва да бъдат executable, за да може да ги стартира Apache и така нататък. Тъй като много се забавяме с времето, имате един модул mod user dir, когато в URI-то ви, да кажем, че URI-то ви започва така Grizzly Yuhubis, обаче и тук имам Hackman. Това нещо с този модул mod user dir вие може да дефинирате, ако има тилда, в началото започва пътя с тилда, то тогава следващото нещо до първата наклонена черта да се третира като username и съответно като имате зареден mod userdir, на mod userdir може да му кажете за всеки username къде да му търси home folder и обикновено имате какво беше userdir, да, userdir, и след това казвате коя да е директорията, обикновено public html, което прави следното нещо: home hackman public html. И на практика аз, когато отварям това, когато ми е зареден този модул и имам дефиниран това нещо в Apache конфига ми, това означава, че аз ще отворя файловете, които се намират в тази директория. Ясно? Това е удобно за ето и този хостинг, дето имаме на Grizzly, да може всеки да си отваря юзернейма, без да има нужда да конфигурира каквито и да са виртуални хостове и така нататък. Следващото нещо.
Apache ви позволява да направите конфигурация, която е само, примерно, за точно определени файлове. Тук може да напишете files и да кажете path-to-file. И когато Apache отваря този файл, ще вземе под предвид само конфигурацията, която се намира в блока между тези два тага. Ясно? Да. Също нещо важи за FileSmatch, само че FileSmatch работи с примерно Regular Expression, а не с файлове, дефинирани отгоре, което върши също доста работа. Следващото нещо е директорията. За съответната директория може да имате определена конфигурация. Directory Match е същото като директорията, обаче Regular Expression. Следващото нещо е Location. Location е много странно нещо, защото на практика Location представлява URI-то, което вие сте отворили. Само че от URI-то се има пред само пътя. Т.е. Grizzly, Yuhubis, имате пътя само. Да кажем, че пътя ни е... това ни е пътя. Де факто в Location, ако искате да го опишете това нещо, ще напишете Lock 1, Path 1. И само за този път ще имате допълнителни директиви. И освен това, Apache ви дава друга възможност. Ако ви е зареден само определен модул, да кажем този модул ни е Mod Alias, това можете да го направите така modalias.c или alias-modul за, и тук и в модул директивата ще провери за дали това са нещо съществува заредено в момента вътре в Apache, и само ако този модул ви е зареден, ще ви влязат и тия директиви. Това нещо е много полезно, защото когато имате супер много от директивите, които са в Apache, са дефинирани изцяло в други модули на къде остана? Добре, няма значение, сега ще отворим Grizzly. И от тук ще отворим сервер инфото. Така. Всеки един модул дефинира някакви директиви. Ето и тия директиви. Обаче, ако модула изведнъж просто отидете горе в конфигурацията и на load модул му сложите диеза, не ме го закомптирате, след като е коментиран този модул, тия директиви няма да ги има. И вие няма може да стартирате Apache, защото не сте заредили този модул и ще ви гърми с грешки. И това е супер досадно. И за да не ви се случва това нещо, слагайте всички директиви, които използвате, ги слагайте в if модул, така че сте сигурни, че ако махнете някой модул, Apache ще може да запали след това. Защото това е редовен проблем и това съм го виждал на много лайв сайтове, няма решение лесно. И така, другите неща очевидно няма да мога да ги преподам днеска и ми става много тъпо. Но, айде, options. Не мога така. Така, за да видите наистина един цял на HTTP config, ето ви го отгоре, започва с сервер рута, както виждате това е в тази директория и всички от тук нататък файлове са навътре. Ето ни ги тук директивите. Тъй като това е стандартен конфиг, който просто съм едитвал, забелязвате, че има доста коментари в него. Виждаме тук, че имаме CGI модул зареден, така нататък. Тия всичките са външни модули, които съм заредил. И има доста коментирани модули, които очевидно съм решил, че не ми трябват. След това, тук има някакви настройки, които вижте какво показва. Ако това не е точно е този NPM модул за Network и не е този NPM модул за Windows NT, DMX за Windows, то тогава ми се служи тия директиви. Което е много удачно, защото вие така може да направите една конфигурация, която едновременно да ви работи на Windows и едновременно да ви работи на Linux, което става супер готино. И тук базирано точно е това, примерно NPM Windows NT модул. Ако това е заредено, вие се знаете, че това е за Windows и всеки път, когато, когато конфигурирате примерно път, ще знаете да сложите тази директива и да конфигурирате път, който започва с C2 точки наклонена, а не само с слеш-слеш, разбирате ли? Което улеснява нещата. И това продължава нататък, примерно с exec user group може да се сложи в if модул mod suexec, защото като
това тук или ви е suexec.c. Идеята е, че това е C файла, който е бил над модула, или да се напише suexec dona module. Това пък е името, което е записано вътре в C кода, там е наобратно и е цялото модул. И да кажете хоп, if module. И така, ако случайно не заредите suexec модула, няма да ви гръмне апача при рестарт. Следващото нещо, нататък, документът от така. Първото нещо, което виждаме като директори, за слеж директорията. Сказваме разни неща. Нека разгледаме и тия разни неща, кое какво означава. Сега аз тук съм си извадил линкове, за да не ходим да се мъчим. Така. Options е едно нещо, което ви казва какви функционалности ще дадете да се случват за Apache вътре в съответната част от конфигурацията, като това най-често се среща в директорията. И там може да кажете, искам всичките опции. И опциите какво представляват? Имате execcgi, която казва в тази директория можем да екзекютваме бинарки или executable файлове изобщо да ги стартираме. Другото е, ако в тази директория намерим линк, искаме да го фоловаме. Независимо на къде сочи. Имаме includes. Server-side includes от mod include ще бъдат разрешени от тази директория. Обаче, тия include-ове, дето ги взимаме, не трябва да имат executable вътре никакъв executable код, което е също много удачно. Indexes. Дали искаме да търсим за индекс файл, т.е. в тази директория, дето е отваряме, примерно, гризлито, lectures, тук ако сложа един index.html, той ще се отвори, той вместо да ми листне цялата директория. И това нещо аз го контролирам с... ето е тази проста опция. Ако тази опция я няма в options дефинирана за тази директория, то тогава няма да ми търси за index.html. Тази опция пък ми е провайдната от ето модул mod-auto-index. Multiviews ви позволява в това нещо да имате различни да ви слага картинки, да ви ги мържва с текста и така нататък. Simlink и Follow Match. Значи това е като Follow Simlink, обаче само ако дестинацията, destination файла е същия owner като този, който олва Simlink. Това принципно превентва една ужасна атака към Apache, която е много досадна, защото един човек, който не е олнър на някакъв файл, представете си, имате Grizzly, което е много готина системка, и там имате public HTML, там ситуацията. Принципно вие не можете да прочетете някакъв файл, който се намира в директорията на някой от нечий друг home folder. Обаче, user nobody може. Заради Apache, не направено е, за да може Apache да прочете това файл. И вие какво правите? Знаете, че на лот в еди коя си директория, примерно home, pesho, public html, наклона на wp, вътре има едно файлче, което се казва wp-config.php. Това е конфига на WordPress. И аз нямам достъп до това файл. Нямам достъп и до wp директориката. Аз си правя в моята си директорика home, hackman, public html един symlink към home, pesho, public html, wp-config.php. И това го именувам примерно pesho.tht при мен. И ако имам само follow symlinks, се получава, че Apache ще фолне този symlink, ще отвори другия файл и ще ви покаже юзера, паролата и името на базата данни за този WordPress на тая машина. Изведнъж, you're fucked. Нямате никакви проблеми. Simlink и Phone Match решава това проблем, защото на Pesho файла ще бъде онато. Pesho няма да е онато от мене и няма да е проблем. Проблем е обаче, че ако сложите по-надолу ще видим едно override за някои неща и се оказва, че всеки може да си го подмени и Simlink и Phone Match с Follow Simlink и... А пък ако не дадете да може да си сложи Follow Simlink, вие сте, защото всеки път трябва да ходите да оправите на ръка разни неща за този клиент. Така че
няма решение. Хората от Апачи, това е спорено с тях многократно през годините, защото това го влачат от Апачи 1.3, доста стара функционалност, казват, това е by design така и просто вие лошо сте си структурирали системата и затова не можете да сложите, нали, да форбиднете някоя функционалност. И аз ви казвам, не е баш точно така и затова аз даже съм си направил друга функционалност модулче, което да ми провайдва security за този проблем. Освен това, трябва да имате и... само това ли бяха? Директори, индекса. Индексът ви дава още една функционалност, освен индекс HTML, ви генерира и е този директори индекс, т.е. ако няма индекс HTML, после проверява какви файлове има в тази директория, ви генерира и тая красива страничка. Готиното е, че можете на практика да си направите header и footer страничка с още един модул, mod header и mod footer, и да станете това нещо по много красив начин. Доста хора го използват това нещо, аз мисля, че и до момента DataBG използват подобна функционалност, за да стайлат техния файл storage и там, каквото предлагат. Така, искам... Добре, allow override и allow override list, само ще ви обясня, ордера ще го оставя за следващия път и приключваме. Така. Така. Видяхте какво са options. С allow override казвате в тази директория какво ще може да бъде override-нато от едни магически файлчета, които ние наричаме HTTP access файлове, но може да си ги кръстите както и си искате. И, примерно аз имах мини машини, на които ги бях кръстил peon-чета. И точка peon файлче, тук са точка HTTP access по принцип. Та, в това файлче вие може да тръжкате директиви за Apache, които той може да прочете и да интерпретира по точно определен начин. Готиното е, че това се случва on the fly, няма нужда да давате достъп на юзерите до конфигурацията на вашия веб сервер. Ако нещо се щупи, се чупи само за тяхната директория, където се намира HTTP access файла и всичко изглежда супер готино. Не е така. Само дето, както казахме, ако им дадем достъп до override-ват всичко, на практика те ще могат да си променят каквото си пожелаят и става една сложна. Allow override дава възможност да лимитирате до точно определени директиви, уния директиви отгоре, които са, като allow override може да се слага само в директори и не може да влиза в API тук. Така, allow override може да ви дава outconfig file info. Outconfig ви дава възможност да сетвате basic или digest или DBM authentication с дадена директория. File info-то ви дава информация, може да променяте error документите, може да сетвате документ тайповете, хендлери, филтри и така нататък. Виждате, тук има доста неща изброени. Index.js ви дава възможност да добавяте description на всеки един от тия файлове, които имате в етоя листа. И тук приема description, виждате ли го, тук може да напишете какво точно пише за него. И за картинки.jpg може да кажете порното на пешо. И така нататък. И тук за всяка една картинка да пише подното на пешо. Така, продължаваме с... къде остана това? Имате едно Fancy Index. Fancy Index е това графичния с картинки и така нататък. Хидъри, футъри, ритмита, доста неща. Дали може да лимитирате? Лимит е онова с order, дето ще ви обяснявам следващия път. И да може да слагате allow deny. Това тук не го знам какво е. Options ви дава принципно Exhibit флага, Exhibit Hack флага да може да го слагате или да слагате Index.js и Multiviews също. Така, освен това обаче имате едно Allow Override List. Тие двете като се конфигурират, като се комбинират, т.е. Allow Override и Allow Override List, на практика ви дават възможност да направите по-fine-grained allow override. Allow override, allow override list е доста по-нова опция от allow override. Едно време можехме само да лимитираме до съответно индекси, съответно всички тия неща, file info и всичките му тия неща, outconfig и всичките му тия неща, разбирате, което беше гадно. Когато комбинирате обаче allow
овърайт, с ово овърайт лист, вие може да кажете, аз искам да не мога да овърайдвам нищо, обаче да мога да овърайдвам редирект и редирект матч, които са части от... тук е така някъде, ето го, редирект, редирект матч и редирект. Разбирате ли ме? Тоест, fine-grained. Да можете само едно от по-малки неща да правите и можете да направите и по-сложни неща. Примерно искам да имам outconfig, обаче освен това искам да мога да правя и тия две неща, което вече го прави много по-мощен override-а. И тук вече е спорно дали не можете по този начин да си направите така, че да сложите symlink и folder match и да го форбидните на всички останали да не могат да го пипат. Разбирате ли? И с това ще приключим за днеска. Следващия път ще допродължим с как се конфигурира Apache. Ще ходим да пием бири горе, който желая. И някой, който има въпроси до тук. Няма. Добре. Хум. Се видим следващия път. Четвъртък. Не знаеш какво ще бъде. Не, аз какво да си пусна вкъщи, защото има две DVD-та, пък си бъде момента да ни куча. Служа си минимал. Минимал? Да. Няма нужда да не ти инсталва, да изгърна.